Здравейте, мили мои, и добре дошли в първото епизодче от поредичката на Euro Truck Simulator 2, в която продължаваме да разглеждаме различни модове. Казвам всеки път, за мен е огромно удоволствие. Пожелавам ви приятно гледане. Какво ще разглеждаме днес? Ще разгледаме Porsche Panamera от 2010 година. Сега, дали от 2010 година, не знам, но предвид, че така пише на мода, който пробваме, ще се довериме на разработчика, че е кръстил или ще задал съответната година. Надявам се да е вярна. Скоро разполагаме 4,8 литров V8 Twin Turbo двигател с 493 конски сили. Това е една доста голяма, масивна и доста красива кола. Още си спомня, когато Porsche излезнах с първите Panamera, бяхме свикнали всички Porsche-та да бъдат малки, с две врати, спортни, и когато излезе тази лимузина, първото, ако не се лъжа, може и да греша, вие ще ме поправите в коментарите, първото Porsche лимузина от този клас с 4 врати, това беше нещо невиждано и някакъв много странен автомобил. Много хора не го харесваха, други много го харесваха, но е факт, че и до днес Панамерата е една кола, която в нашата страна се кара, има я. Има все по-нови модели, и нови модели се карат, и стари модели се карат, и изобщо един доста приятен автомобил. Както и е, какво разполагаме обаче тук в мода? Разполагаме с скоростна кутия, с 7 предавки, ние ще си знаем, ние ще си караме с 6 степена механична, да ни е по-интересно, да е по-забавно. Вътре, интересното е, че не мога да седнем на предния, на предната седалка, ще седнем после. Имаме това голямо хубаво табло, което гума в Панамерите. Тук отзад обаче разполагаме с още куп други неща. Имаме някакви цветове, които обаче не знам има ли ги този път, няма ги. Не знам какво е станало с тези цветове, защото така не излизат. Едно време излизаха. Сега обаче явно няма да излезна. Ще направим някакъв цвят. Но това в последствие. По-друго имаме. Тук освен джантите, които са зададени, хубавото е обаче, че за разлика от другите модове, както може да видите, тук поне имаме картинки на джантите, може да си избереме всякакъв вид. Те, между другото, и този цвят в момента ми напомнят на това новото Porsche, което пуснаха, което е електричката. Малко са ми рехави, не са ми толкова интересни тези джанти. Не знам дали ще се настях, по-скоро не. Но и другите не са особено. Те са непознати от други модове. Те не са лоши, между другото. Не знам, напомнят на тези мерцедеските джанти. Тук да, тук може да лавираме. Може да си изберем. Имаме възможност да си изберем от другите модове, да сложим някакви други джанти. В случая не всички са активни, но ако трябва да бъда честен, те стоят доста добре, те които са достатъчно големи, с ниско профила гума, не знам, ме ми допада. Може би не с този цвят. Какво друго обаче може да си сложим? Нещо, което до сега не съм виждал в друг мод, може да сложим шофьор. Не знам обаче, като го сложим този шофьор, после като влезем да караме, дали ще виждаме нещо от него. И това също е нещо, което се случва за първи път и ще ме е интересно да разберем. Обаче, мога да си сложим и ушким черен таван, панорамен. Тук имаме някакви различни дифузиори, ауспуси, така да ги наречем. Те така може би най-много ми харесват. Те целите. Не знам, имаме теглич, ако имаме една караванка да си я дърпаме с панамерата, да си отиваме някъде някое плащче. Така, и това е. Друго, вътре има някакви неща, няма да цъкам обаче, защото имам. Мате, какъв лош опит имам с тея. Добре, хубаво, че нищо не мога да променяме. Връщам се обратно. Тъй като на един от другите модове, като цъкна там вътре и даваше някаква грешка, забиваше играта. Слава богу, тук нещата се разминаха. Сега обаче искам да си изберем един цвят. Много се колебая, дали да вземем някакъв. О, братле, много го отваря бялото това нещо. Разбирате, изглежда още по-раздута, и тук с това спойлерчето се отваря, като вдигнете някаква определена скорост. Но така да оставим. Потвърждаваме поръчката. И излизаме отвън. Я да я видим, чакайте малко само. Еми, никак не е лошо. Добре. Добре, харесва ми. Нещо, което знаете, че обичам да проверявам винаги, е. Не това. Дали може да си нагласаме вулана? В случая. Нямаме тази опция, имаме единствено, ще седнем малко на тази седалка, защото имам чувство, че сме във въздуха яко.
Дигаме малко главата нагоре. Леко така надясно, да може да виждаме. О, вижте тук горе в дясно. Къде ни е водача. Който сега не го виждаме. Като излезем отвън, виждаме ли го? Е, много е яко, бе, бате. Е, така, като има, като има шофьорци, съвсем друга бира. Така, какво не остава да погледнем? Нищо друго не остава да погледнем, освен да запалиме, да чуем как. Много е шумна в ниските обороти. Ще чуете, като даваме газ, обаче нещата се успокоят, затова няма да пипам звука. Ще го оставим така, бъдете готови, защото тук ще има гръмотевици. Не, кой знае какво. Отвънка. Не знам, напомня ми на други, имаме пак една турбинка, която се чува. Я да видим, обаче имаме ли стопчета. Имаме доста приятни стопчета. Имаме ляв мигач, който е на калника и долу на предната броня. Добре, доста приятно. Я да видим само обаче това са ни габаритите, фарове, къси, дълги. Общо взето това са, това е с което разполагаме. Боботи, боботи, харесва ми в ниски обороти да боботи. Така, гасиме колата, правим един маршрут. Чакайте малко, аз не видях. Да, добре, имаме навигация вътре, така че прибереме навигацията от играта. Ще си ползваме само тая. Аз не огледах вътре да видим какво имаме. Имаме си, какво имаме? Имаме табото. Имаме си тук копчета. Местиме се, имаме си кожен салон. Емблемите на Porsche, разбираш ли. Отзаде е готино. Добре. Чалко, че не е целият таван панорамен, а само тук ще ви даха панорама, но ай, за 2010 година това нещо е извънземно. Така, връщам след малко, дайте ми една минутка време и да сетнем някакъв маршрут. Обратно се в играта, това е което иска да ви кажа. Къде се намираме? Намираме се в Италия, град Бари. Ще слезаме надолу до Палермо, ако не се лъжа. И за да не ви лъжа, не, сега няма хардия, не искам да проверявам. Тръгваме на там, където съм задал. Предполагам, че е Палермо. Доколко си спомням, това е най-долната част на Италия. Ще слезем додолу, има интересен маршрута. Задал съм едно пристанище. Мисля, че по пътя се за там ще минем през някакво друго пристанище. Ще се качиме на ферибот. Общо взето, надявам се, са интересни неща. Паляме тук. Да, ето тръгваме от Бари. Добре, махаме тази навигация да ни пречи. Това ще успели да я махна само. Да, благодаря. Само, че не видях колко е часа. Часа е 4:30, което означава, че скоро ще се стъмни. Затова дайте да променим малко нещата. Да си изберем един час като... О, братле, само не искам да вали. Сетваме тогава за 12 часа. А, така. Тък му е минал дъжда. Само искам да проверя нещо. Да излезем отвънка обаче. Добре, времето е супер. Пускаме малко чисташките да си изчистиме стъклото, предното стъкло от дъжда. Това е готово, поне работят чисташките както трябва. И даваме първа и тръгваме. Мили мои, страшно много, страшно много и благодаря, че се абонирате за канала. Знаете, за мен е чест. Това, което се случва, това, което правим тук, ми доставя огромно удоволствие и като виждам, че има хора, които се абонират, просто нямам думи да опиша. Чакай. Мале. Чакайте малко, не искам да започваме този епизод с катастрофа. Колата за нас е зверски. Тук това с тази Скания направо му стана лошо. Не знам защо се получи това нещо. Дайте да видим да усетим тази кола. Може би давам преклено много газ, но... Но ще внимаваме. Вижте се на километража, между другото, там с колко километра в час се движиме, това е хубаво. Тоест няма да разчитаме само на... Чакай малко, това не е за мен тук, извинявам се. Няма да разчитаме само на... Тук мога ли да свия? Волана е много лек. Интересна истината, аз очаквах, че има някакво по... По-голямо съпротивление, но твърде лек е вулана. Бате, как ме боботи в ушите това нещо.
Да, предполагам, че като му засиля е така. В момента като го вкарам в тези обороти и направо няма. Няма смисъл. Да, трябва да сме изключително внимателни, ако не искаме да приключим в някои. В някои завои. Просто вулан е толкова лек, че аз буквално не усещам колата. Добре, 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 трета. О, тук ми хареса, окей. Харесва ми, че няма край. Тук извинявам се, че минаваме малко така. И то от тир тук, бате, как ме изненада. Леко, леко слаб BMW от заре в лявото огледало го видях, че иска да, да ни вземе позицията. Я да видим отвънка. Е, това не, това не го видяхте. Това е... Леле, как гърми, братле? Какво става тук? Сега чакайте само да влезна, защото... Между другото, трябва да си измисля някакъв... трябва да видя да се взема ни... Аз имам, но трябва да не съм ги сложил. Понеже споделих в един от предните клипове, че спирачката на, на новите педали е много истинска и е много твърда. И реално сега в момента, като играя така на бос крак, по чорапи, дето се вика, по вкъщи, ми създава един такъв дискомфорт, направо си ме заболява крака. Та трябва да видя да поигра с някакви, някакви маратонки да си сложа. Тук ще мога ли да влезна? Имам и такива маратонки, които мисля, че са с такава по-тънка подметка, но също време твърда, още от времето, когато тренирах и спортувах. Които мога да използвам, които не съм носил от години. Добре, това, което ми харесва в момента е, че звука от двигателя е прекалено тих. Тоест, не го чуваме. Не само вие не го чувате, ами и аз не го чувам. Тук мога ли да се шмокна... Да се шмокна и така, на трета са 130. Тук влизаме в някакъв национал. Но ускорява зверски добре. О, братле, то милички е направо, не разбрах какво става. Извинявам се много. Исках, имах идея да го изпривариме, но не очаквах, че този усреща ще се движи толкова бързо. Готин е този път. Харесва ми, че няма... че не сме по някаква магистрала, ами... Сега мога ли? Тук не идва автобус, няма да изпреварваме. Тук ще се държиме малко по-прилично. Ей, тук изтървахме... Много лошо изтървах тук третата. Не я включих на време, затова... Сега просто ще държиме третата. Не мога да разбера на къси ли съм, на дълги ли съм. А, сега съм на дълги. Добре, окей, разбрах. Нямам никаква видимост обаче. Така, изчакваме. Тук сме ние, газ. Окей, оправихме ги. Супер сме. Тук нямам никаква видимост обаче. Затова ще сложа една четвърта и... И тук, братле, само да влезна в кръговото, благодаря. Няма проблем.
Опа! Добре, има. Харесва ми това, че не е като другите модове да се обръща колата, а има някакво едно, има занасене. Тоест леко има дрифт елемент. Добре, владяхме тук. Не очаквах, че ще завием. Аз изобщо не гледах навигацията. Доколкото ми е известно обаче, панамерата е 4x4, така че може би по някаква причина в мода е зададено това нещо и затова е една идея по-стабилна. Но само мога да предполагам. Това Opel къде ли беше? Въпросът е, че не знам кога пристигаме до крайната си точка. Това не е от голямо значение. Също така не виждаме и имаме ли зададено къде ни е горивото. Да, долу в дясно, там където е... Да, долу в дясно на километража пише къде, не пише горивото, така че имаме предостатъчно, ако тази стрелка изобщо работи. Качваме се обаче на магистралата и дайте да видим дали ще успеем да вдигаме някаква максимална скорост. Знаете, че тези максимални скорости, аз съм... Ако ми е тегало... Не, че нямам желанието, просто винаги се случват. Така, тук сваляме четвърта. Тук обаче виждам, че нещо става, не мога да разбера. Добре. Окей, още сме в играта. Така, тук в тунела обаче ще трябва да успокоим страстите, защото нямаме... Тук мога ли да направим едно изпреварване? Добре, благодаря. Ето, тунел е много яко, бе. Такъв дълъг. Добре, добре, леко, леко, леко. Тук то може ли да го накарам? Яй бе, тромба, имаме ли тромба? Хайде, сватба! Хайде, куме, ти си, леко матинелата. Добре, добре, добре. Тук обаче... Вила Джовани, точно на там смине. Това е някакво граче в Италия, което видях на картата Вила Джовани. Така, пета. Ще е готино, ако успеем да включим и шеста. Но все пак трябва да реагираме спрямо от трафика. Тук няма да може да изпревариме това тол мерци да е спред. Затова ще си бръмчиме зад него до момента, в който по някакъв начин успеем да го накараме да... само да не го блъснем, че... така, благодаря. Газ до дук. Тук ми харесва, че е някаква права пета. Имаме 200 км в час. Тук обаче трябва да реагираме някакси и да намалиме, защото идва тунел. Знаете, че в тунела нямаме никаква възможност да отбегнем потенциални удари. Тук е много красиво. Имате какви мостове. Много е добре. Тук мислих, че... Добре, добре, добре. Усетих се на време. Мислих, че трябва да продължим напред. Видях, че на картата има някакъв завой. Правим впечатление обаче, че има някакво море. И сега мисля да спрем тук. Сега имаме някакъв автобус, който зарежда. Но аз мисля да дойда... Ай, тук, ай, така, да излезем отвънка. Просто искам да хвърля един поглед на морето. Продължаваме тогава, стига с това море толкова, но е готино така да си хвърлим един поглед, да направим една пауза от шофирането, леко да си починем. Не знам дали знаете, но на всеки 2 часа е хубаво
дори да шофирате автомобил, на всеки 2 часа е добре да правите 15 минути почивка и така да ви се отърси главата. Жандармерията, за която съм ви разправил и в другите клипове, когато сме карали в Италия, ще трябва много да внимавате с жандармеристите в... Това е карабинерите. С карабинерите в Италия, тук обаче ние не се интересуваме това нещо. Даваме, плащаме 860 евро глоба и изчезваме. Така. Тук обаче става нещо много интересно. Слязахме от магистралата. Ще приемем ли да спрем преди да влезем в багера? Слязахме от магистралата. Не знам. Леко. Много ми... Добре, харесва ми. Честно казано, мода ми допада. Харесва ми. Интересен е. Може ли да погледнем тук отвънка, да го видим и така как... Как се държи. Е, доста е добър. Така. Тук обаче къде отиваме, братле? Какъв е този трафик? И защо влизаме в селото? Сан... Вила Сан... Я да видим. Вила Сан Джовани. Друго си е. О, вижте какви... Чакай малко. Добре, ще излезам отвънка, просто защото... Като сме в градовете, трябва да отдаваме нужното внимание. Все пак хората са се потрудили, направили се, интересно, има памички. Тук даже има някакви боклуци в ляво, виждам. Защо има боклуци под тревата, нямам представа. Уж сме в цивилизована държава. Добре, хубаво е направено, харесвам и градчето. Наистина ми допада като... О, тук имаше една усмихната. Ето, открит град, Вила Сан Джовани. Тук мога ли, някак си извинявам се, но нямам време и искам да влезна резко. А, откри си нова панорамна гледка. Къде е новата ми панорамна гледка? Е, там отпред. Дайте да я видим. Искам да стане като традиция в тези клипове. Да откриваме някакви интересни панорамни гледки, само да видя къде е точно. Е там отпреде. Е така, да се спреме тук. Само че този път дръпам връчната, гася. Казах гася, къде е бутона за гасенето. Я да видим. Град Вила Сан Джовани. Трябва да го видя в мапса това градче. Какво представлява? На брега на... Има си автогарка. Много яко, тук е готино да дойме с някой автобус. Да направим един курс от Вила Сан Джовани до... Ай, царевица има там, вижте. Кукурус. Окей, харесаме. Имаме пристанище, имаме ферибот. Това е ферибот там. Айде да ходим да се качваме на ферибота, защото предполагам, че това е нещо, което трябва да направим. Добре, тук въртиме наобратно. Тук беше някакъв сервис. Нямаме нужда от сервис, слава богу. Макар, че имаме 2% демидж. Но той по никакъв начин не ни влияе. Така. Порто, надясно. И се качваме на ферибота. По стара традиция, трябва да видим колата отвън, как влизаме в ферилота. Бум. Какво стана тук? Вратле, много е добро. Айде, пътуваме. Къде обаче отиваме? До тука, това е само един вариант, така че тук сме. Влизаме в колата, пускаме ръчната. Колко е часа? 4.25, добре, надявам се да стигнем преди да се е стъмнило.
затова дайте да покараме тук леко в завоя, суркаме гуми. Добре, защо е толкова безлюдно? Защо няма автомобили? Много приятно бръмчи. Сега чакаме тук зелено да светне, аз обаче не виждам. Направо фащаме зелената вълна. Не сме пускали мигач в този епизод. Я да пуснем един мигач. Направо пускам ляв. И изпреварвам. Леко, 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 че тук карабинери, братко мой. Мога ли да използвам? Че няма никой. И просто да продължиме. Това е... Окей, трета. Айде, фифо. Айде, фифо. Знаете ли какво? Не съм ви задавал въпрос. Я, ако наистина съм ви задържал вниманието и сте тук в този момент и гледате това видео, кажете коя е на вашата любима кола. Смисъл, има ли кола, която сте си казали, примерно, аз искам да притежавам такъв автомобил в живота си. Наистина ще направя, да речем, всичко възможно, за да имам точно този автомобил. Много ми е интересно. Аз мисля, че нямам... Моята психолога е малко по-различна относно автомобилите. Не, че не се кефя толкова на скъпи автомобили, но за мен моята психолога е, че колата е да ви върши работа и да ви служи от точка А до точка Б. Но все пак има хора, които страшно удържат на това нещо и имат мечти и желания за точен и конкретен автомобил. Да, много ме е интересно някой от вас, ако сподели отдолу в коментарите каква кола притежава в момента или пък каква кола иска да притежава. Сега всеки иска най-доброто. Това обаче аз тук мога ли да... Извинявам се, да си дойда. Аз мога ли да ми начакам? Защо трябва да чакам там? Искам и тук да дойда. Не, всеки иска да притежава най-доброто. Не ви казвам, прямо аз към Ферари. Не, искам да ми кажете нещо по... Не, че няма лошо да искате Ферари. Но нещо по-достижимо, нещо по-реално. Падна някаква тежка мъгла обаче. Падна тежка мъгла. Аз не виждам. Предполагам, че и мен няма и вижда с тази скорост, която карам. Добре, изчакваме малко тук, няма да ги притесняваме. Изчакваме. То с аудиото, ако може да мръдне в дясно. И сега ако дойда тук. Добре. Ето, за малко да не засече. Тук въпросът е да влезем в тунела без. Доста е приятно. Тази магистрала много ми харесва. Има не лош трафик. Имаме ситуации, в които може да си изпреварим. Тук надявам се да не ни засече. То не, той даже не разбра, че минаваме. Тук обаче няма да ни се получат нещата на косъм. Добре. Тук мога ли... Ще успеем ли да изпреварим това BMW? Не, затова ще влезем в... в аварийната лента. Така, продължаваме с... плащането. Дига бариерата, защото излитам със самолета. Мислехте, ако ми остане някакво време да задълбаваме в
Палермо сме напред, добре. Трябваше да се ориентирам просто по табелата, защото не бях сигурен. Да задълбаваме в Асето Корса и да видим там вече за какво става въпрос. Страшно много ми се иска, но тя иска повече време. Защото има, освен настройките, които трябва да погледна, не е толкова лесен за снимане. По простата причина, че трябва наистина да познавам колите, да познавам пистите, аз нямам това време. И не искам просто да караме се блъскаме на всеки завой, а наистина да направя едно добро каране. Но нямам време да практикувам. Така че за сега отлагам. Вече сме в Палермо. Вече сме в Палермо. Това какво означава? Това означава, че достигнахме нашата крайна дестинация. Дайте само да видим тук какво. Имаме в Палермо нещо, което можем да видим. Сега отиваме към пристанище, така предполагам. Ще ли да е готово, ако има някаква друга... панорамна гледка. Там има нещо. В ляво някакво пръстона. Предполагам, че това е... как се казва? Трудова борса. Няма да чакам повече. Хващам фейриболта, момчета, и тук минавам на червено. Те второто червено не ми го засякаха обаче. О, тук е един Каен. Много ми се иска да пробваме Каен, но не съм намерил. Все още. Поставя тук сега, защо сме толкова бавни? Защо е 30 ограничението? Защото не в центъра на Палермо, бати. Що сме в центъра на Палермо, дайте да излезем отвънка малко да го видим този център. Тук имаме яхти, мяхти, викам си. Сега тук сме надясно, я вече да пусна един мигач аз малко. Е, извинявам се, но няма да чакам. Българ. Я да видим тук сега. Какво става? На къде сме? Сега тук има нещо. Мога ли да влезна вътре? Аха, това е ако искаме нещо да правим конкретно. Добре, и я ли се намерим едно готино местенце? Е, така ми се да дадем сега назад. Да завъртиме и какво по-добро местенце от входа на ферибота. На което, мили, моля да ви кажа, че това ще бъде всичко за това видео. Ако ви е харесало, снете лайк, оставете коментар и не забравяйте да се абонирате за канал, ако искате да гледате още много други клипове. За мен е огромно удоволствие винаги, когато имам време да запиша такъв. Това беше всичко от този мод Porsche Panamera от 2010. Последно мнение, казвам, че мода много ми хареса. Може би ако е с автоматични скорости, ще е още по-приятно. Но знаете, че за да имаме някакъв фън, играеме с джойстика или т.е. с шифтера. Благодаря отново, ще се тук, бъдете живи и здрави и ще се видим в следващия клип. Чао!